Община Разград много се гордее и сме щастливи, че през годините се превърна в традиционно, многообразно и колоритно събитие, заяви кметът Добрин Добрев. Културно събитие, което привлича участници от много места, от много континенти. Тази година то ще се проведе от 21 до 23 юли, като ще имаме гости от всички континенти на Земята, без Антарктида и Австралия. На вечерните концерти в трите панаирни дни ще танцуват представители на 10 държави. Това са Турция, Румъния, Грузия и Кипър, които са от Европа, Уругвай от Южна Америка, Мексико от Северна Америка, Китай и Тимор-Лесте от Азия и Коморски острови от Африка. В концертите традиционно ще участват и български състави, като тази година с нов концерт ще ни гостува фолклорен ансамбъл Тракия, като ще видим и част от разградските състави, капански ансамбъл с формациите Лудогорче и Лудогорска младост, състави към Народно читалище Напредък, детска танцова школа Хорце, градски мажоретен състав при Центъра за работа с деца. На тази годишния панаир ще има и чуждестранно участие сред занаятчиите. Като имаме заявление, което е подадено от майстор на бижута от кристали и метал от Перу, който се казва Маурисио. Общо занаятчиите ще бъдат 110 на брой, чието произведения ще видим по щандовете в централната градска част. Сред занаятите са художествена обработка на дърво, обработка на тъкани, изработка на накити, художествено леене, керамика, плетива, дърворезба, пластене, декупаж и декорация, изработка и моделиране на кукли от пясък, изработка на национални костюми, иконопис, декоративни свещи, сапуни и много други. Занаятчиите са от всички краища на страната. На търговските щандове ще бъде представена продукция на 11 производители на мляко и млечни продукти, които са от Левски, Ловеч, София, Кубрат, Езерче, Осенец, Дряновец, Стражец и Гецо. Те ще участват в конкурс най-добър производител на млечни продукти, който от миналата година провеждаме. Той е под наслов Башмайстора и продуктите, които са произвели, ще се оценяват от професионално жури, обаче ще има и награда на публиката. В първия ден на панаира на Фейсбук страницата на Община Разград ще бъдат качени снимки на всички производители с кратка информация. Любимият на публиката производител ще бъде определен според броя харесвания на Фейсбук страницата на общината и ще бъде определен на третия ден на панаира по време на откритата сцена Талантите на Лудогорието. 11 производители на мляко и млечни продукти си направили заявка за щандове на панаира. Щандове ще имат 3 производители на местни продукти, както и още 20 производители на други хранителни стоки. Мед, пчелни продукти, тахан, ядки, сушени плодове, подправки и други. На щандовете ще се продават билкови масла, козметика, зеолит. Така че много интересни производители. Искам да поздравя и нашите слушатели от отдел култура, които освен традиционните заявки направиха проучване, имаха възможност да посетят други изложения и успяха да привлекат и нови допълнителни производители, които не сме виждали до тази година. Сега ще можем да видим още по-богата продукция. Както на всички организирани през последните години от Община Разград събития, се предоставя безплатно площ за предоставяне на каузи за няколко благотворителни организации и сдружения. Тази година това ще са Сдружение Женета, Център Подай ръка, Сдружение Диабет и каузите заедно за Ачо и приятели на Антония Марчева. Официалното откриване на панаира на киселото мляко и фестивал на народните традиции и занаяти е в 18:30 часа на 21 юли, неделя. В програмата естествено имаме включени традиционните събития, които са избор на кралица на кисело мляко, което се прави в първия ден веднага след откриването. На следващия ден ще се проведе събитието да правим таратор, а не терор. Ще има детска работилница, първи стъпки в занаята, за която е необходимо предварително записване. Ще ви обявя и телефона 0876 978237. А също и детски пленер по рисуване, който ще бъде в третия фестивален ден, във вторник, който също е необходимо предварително записване на телефон 0889 35 81 92.
Сред официалните гости на панаира на киселото мляко и фестивал на народните традиции и занаяти ще е председателят на управителния съвет на националната секция на ЦИО в България Емил Павлов. Вечерните концерти ще се излъчват в реално време от телевизия КИС 13 в интернет, както и на сайта на община Разград.